Платформата на Джулиан Асанж празнува десетилетие, в което на нея бяха публикувани редица държавни документи и компромати за политици от цял свят. Сред документите има и разговори в заседанията на Държавния департамент на САЩ, включително такъв, в който се твърди, че Хилари Клинтън пита делегатите дали не може да атакуват Асанж дрон. Идея, която твърди се първоначално е посрещната със смях, преди бързо да стане ясно, че тогавашният държавен секретар говори сериозно.